Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Отваряме си света и започваме с играта. Така, сега ще видите какъв сервер има. Като цяло е голям, има голяма карта има. И ще ви покажа какви неща съм построил в него като цяло и как съм ги свързал, защото бяха 3 постройки. Една друга, но сега съм ги свързал и става по-голяма постройка, една по-голяма. Но огромна хора. Не си има само 2 старта в него. Повече старта няма. Не си има 2 начина да влезеш в картата вътре. Иначе не можеш по друг начин. Трябва да сам да се отправиш там. Сега започваме. Ето. Зарежда. И сега започваме. Оп, създава се и започваме. Бум. Сега. Ето. Не моля те. В момента сме, сигурно всички се чудите къде сме, но сме в Backrooms. Йей, защо йей, Backrooms, йей. Както виждате, аз в момента приличам точно тези, които са с костюмите от Backrooms. И да, точно така, аз съм от тях. Да. Сега ще се разходим малко, защото виждате, че направим световата снимка. Трябва да е ето така. Но да, пак е добра. Тук има дупка, трябва да я прескоча, защото не искам да влизам, няма нищо такова. Преминаваме насам и виждате, че там има път. Ами аз тук влизам. Бум. Съм във втория Backrooms, който е малко по-реалистик. Но вие сега се кажете колко левели имаш. Еми много. Ето, още един. Имам 3 левел 0. И тук имам фалшиво изход. Там горе сега ще покажа къде води. В фейк гора. Сега ще ходим и в музеят ми. Сега ще отидем в музея ми. Така, това е целият Backrooms. Така, това е моят музей. Значи му никъде. Така, идем към баня. Така тичаме сега газ. Влизаме така, защото има къщи. Така, къщи. Сега казах къщи. Така, сега като дойдем насам по пътя, падаме. Искам да оцените всичките 3 Backrooms, даже те са 4-5. Ето и този. Да ги оцените от 1 до 10, кой повече им харесва. Първият, в който почнахме, вторият, в който този вторият и в уния третия, в който отидохме. Това не е Backrooms, това е в коридорче. Фалшиво. Това е къщата, която води. Не благодаря, не благодаря, не благодаря. Бягай, бягай, бягай. Бягай, бягай, бягай. Какъв беше този звук, не искам да знам. Бягай, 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 бягай. Бързо, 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 бързо. Моя левел, който най-много обичам. Моят левел. Бързо, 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 бързо. Атка, влизай, влизай, влизай. Атка. Горе на облака, горе на облака, горе на облака. Вече не мога никъде. Тук ще се скрие, да, ще се скрие там на ъгъла. Атка. Влезем, давай. Живот тук малко да се скриеш. Бой да бягаш, но не да се скриеш. Това е истина. Може ли? Това е вече хубаво. Тук няма да ме видите. Окей, хайде не мога. И така ще направим една камера. Сега се крие, бум. Няма да ме намери. Между другото мисля да създам вече такъв сервер, в който да игра клиента с приятели в този Backrooms. Играем клиента с скачвам горе. Те вече знаем къде се крия, вече знаете. Видях се тук, влязох там. Много места са, даже мога, ако искате чак от там да отида, сега ще видите къде, обаче последното ще разложим различно всички други. Ако не разбирате български, if you don't know Bulgarian, turn on the subtitles. I don't know how to say it. Okay, where am I?
Okay, going to the back. Boom, we are here. No, wait. I go here, no. I don't know where to go, where, right? I have to hide. Okay, go here. Here, drift, okay. Come. Говоря на английски, не знам защо, вече компътвам си езиците, просто и... Не. Сега накъде насам? Что-то другое, какво беше това там? Беше това там? Какво? What the? Boys! Get out. Now you're mine. But now I got to get riches. So what we gonna do now? Ей, йо, what the hell? Така хора, сега ще играем друга игра. Няма да играем само Майнкрафт. Ще караме кола. Да, сега ще видим как да караме именно. Или просто мога да ви кажа чао, тъй като видеото сега е доста дълго, така чао.